Опа, нещо различно. Подаръчни ваучери от Хигея. От години се занимавам с промотирането на различни продукти. Видяла съм какво ли не. Но, когато попадна на нещо наистина стойностно, държа да го споделя. Не като инфлуенсър, а като човек, приятел и родител. Заринати сме от безсмислени подаръци, които си подаряваме на всякакъв повод, рождени дни, имени дни, празници, с повод, без повод. Вече сме засипани с толкова много неща, че се чудим какво ново този път. При мен чуденето приключи. С подаръчните ваучери на Хигея знам, че подарявам здраве. Убедена съм, че хората, за които ги купувам, ще ползват продуктите с години и ще получат чисти въздух, вода, дом и работно място. Може да ви звучи пресилено, но се чувствам полезна. За 50, 75 или 100 евро може да зарадвате всички свои близки хора с повод или без. Осигурявате достъп до всички продукти на фирмата и дарявате здраве. Изискана опаковка, готови за връчване. Поръчайте на hygieia.bg.